Здравей, България! Бременна жена бедства часове наред на пътя между Варна и Добрич. Доколкото разбираме, в 8-я месец отива на лекар до Варна, трябва да се върне към Добрич, обаче по средата на пътя блокада и часове наред и обаждания до 112. Но сега е добре. Диляна Георгиева ще я включим, надявам се, от дома и в Добрич, завърнала се от това приключение. Здравейте! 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 Как сте първо? Надявам се по-спокойна и добре, щом сте вкъщи. Ами, слава на Бога, добре се чувствам и съм много спокойна, да. Благодаря, че наистина, да, всичко е завършило с щастлива развръзка. Разкажете ни какво стана. Всъщност тръгвате наобратно към вкъщи. Какво се случва и колко часа всъщност вие бяхте на пътя, абсолютно в този снежен капан? Ами, значи вчера ме изписаха от майчин дом, бях приета там за около 3-4 дни за задържане на бебе и бях в доста тежко състояние. Тръгнахме към 10:30, мисля, че беше 11. От Варна към Добрич? От Варна към Добрич, да. Сутринта тръгвате, така? Сутринта тръгнахме. Първо беше адското чакане на Любен Каравелово, мисля. Там не минаха близо 2-3 часа машини да почистят и стояхме в студа. След което стигнахме някак си мина багер и 2 коли 3 успяхме да се придвижим малко по-напред до Новаково. Но и там на по-нататък към Дебърния път не беше почистен. И трябваше отново да стоим 3 часа в гората без храна, без вода, а аз и съответно без хапчетата, които трябва да приемам. Вярно ли е, че в един момент ви е минало през ума, че ще трябва да раждате там, в гората, по средата на пътя? Разкажете ни за този момент. Ами, момента беше повече от ужасява, защото в колата на тясно място аз трябва да съм спокоен. По принцип, изписана от болницата, трябва да лежа. И в един момент усещам леки спазми и наистина ме обзеби много голяма паника. Мъже ви е с вас, той шофираше, така ли? Благодарение на мъжа ми, не, свекъра ми беше също свекъра с нас. Свекъра ми, мъжа ми и благодарение на тях успях да дърна на себе си. Сега разбрахме, че всъщност вие сте се обаждали на 112, но са ви помогнали доброволци. Ами, звъннахме на 112, да. Те ни свързаха с пожарната, при което получих като отговор, че няма какво да направят, че не трябва да стоим там, да продължаваме да стоим там или евентуално да бъда евакуирана към Варна наобратно. Но аз във Варна няма какво да правя, няма при кого да отида. Тоест, те трябва да ме оставят някъде два ли не на произвола на съдбата. И аз да стоя сама. Предложиха ли ви все пак някакъв вариант да се измъкнете от местоположението, от което им се обаждате? Не. След това какво стана? Ами след това не бяхме 2 коли закъсали. Буса пред нас се обади на момчетата от групата Offroad град Добрич. И благодарение на тях аз стигнах жива и здрава до вкъщи, както и мъжа ми, свекъра ми и другия шофьор в колата. Те какво направиха, за да ви измъкнат от снежния капан? Опишете ни, за да си представим дали това можеше да го свърши и друг. Той, когато търсите за помощ на 112, например. Разбиха преспите с огромните джипове, офроуд джипове, дойдоха, направиха път, който, нали, ставаше да се преминава след това дори с лека кола. Ако се бяха отзовали малко по-бързо, със сигурност ще по-добре, не по-бързо пожарната, ако се беше отзовала, т.е. извинявам се, но да, и офроуд джиповете помогнаха изключително много. Аплодисменти за тях. Аплодисменти за тях. Кажете ни накрая, вие с какво се занимавате или мъже ви и кога трябва да се появи живот и здраве бебето? Ами, в момента съм по майчинство и си почивам вкъщи, трябва да си почивам де всъщност. И живот и здраве, март месец, бебето трябва да се появи на бял свят. Дай Боже, живи и здрави да сте. Пак казвам, щастлива развръзка. Благодарим ви. Да, късмети, да няма повече проблеми, свързани нито с ходене по болници, всичко да минава безпроблемно, нито с такива приключения на пътя. Ние сега ще направим... Благодарим ви, Диляна.